Здравейте хора, веднага ви просрещам с вълнуващи новини. Дългото чакане най-сетне е към края си и от Nvidia анонсираха новото си поколение видеокарти хора. Този клип е направен със съдействието на Young Computers. Може да използвате код за стъпка Androvlog за целият сайт на Young Computers. Както се очакваше, то ще бъде така наречената 20-та серия. А, може би символично, на 20 август, т.е. само преди няколко дни в Кьон, Германия, точно преди началото на събитието Gamescom, Nvidia анонсираха първите три карти от новото поколение. Това са RTX 2080 Ti, RTX 2080 и RTX 2070. Първото нещо, което веднага прави впечатление е, че Nvidia нарушава дългата си традиция да кръщават високия си клас видеокарти с са сакралните три букви GTX. Сега вече те са RTX, за да се подчертае значението на новата технология Ray Tracing, която ще е и в основен фокус на вниманието ни сега, когато разглеждаме новите карти. Но всичко по реда си, нека видим първо какво знаем за новите карти на Nvidia. За сега бяха анонсирани трите топ модела, както казахме 2080 Ti, 2080 и 2070. Това не ни очудва, така беше и с десетата серия, където чак след време се появиха по-бюджетните карти. Така че, ако чакате наследник на любимата ни бюджетна карта GTX 1050 Ti, ще има да си почакате още малко. Всъщност, точна дата за релиза получиха само първите две карти, 2080 Ti и 2080, тя е 20 септември. За по-ефтината 2070 още не се знае кога ще бъде пусната на пазара. Основното подобрение в новите видеокарти и последен писък на модата е технологията Ray Tracing. Най-простото обяснение е, това е възможността в реално време да бъдат проследявани хиляди източници на светлина и също в реално време да бъдат рендвани техните сенки, от блясъци, отражения и така нататък. До момента в игрите отраженията на светлината се симулираха, докато тук говорим за отражения и сенки генерирани в реално време, което прави картината да изглежда много по-жива и реалистична. И разбира се, изисква огромна изчислителна мощ. За целта новите RTX карти ще разполагат със специални RT ядра, отговарящи за, специално за рейтрейсинга. Към момента само 21 игри са заявили, че поддържат тази нова технология. Сред тях са предстоящата Shadow of the Tomb Raider, Battlefield 5, Metro Exodus и още някои игри, може да проведите списъка. Още едно от скъсване с традицията е във връзка с така наречените Founders Edition видеокарти, които бяха представени. До сега политиката на Nvidia беше да предоставя само базова версия на видеокартите си, обикновено по-ефтин, по-низки частоти и по-слабо охлаждане. Това беше така наречената а, фау... референтна карта или Founders Edition, от която другите производители, като например Asus, Gigabyte, MSI и така нататък всичките други познати производители, надграждаха с по-добри охлаждания, по-високи фабрични оверклокнати частоти и така нататък. С новото поколение Nvidia скъсва с тази политика, и са си казали, ами защо и ние да не опитаме да направим готини видеокарти, които директно да се да продаваме и да се конкурираме с останалите производители за крайния потребител. Ето защо в релиза на новите карти бяха представени по две версии. Едната е референтната карта с по-низките частоти и по-малката цена, която отива при производителите и Founders Edition, които са карти с двоен вентилатор с по-високи частоти и естествено по-скъпи. Как Founders Edition ще стои на пазара в сравнение с версиите на другите производители предстои да разберем. А сега нека разгледаме и част от спецификациите, които станаха ясни за новите карти. Те са създадени по архитектурата Turing, която идва за да замести Pascal, по която бяха създадени и десетото поколение карти на Nvidia. Първо започваме с флагманът GeForce RTX. 2080 Ti има общо 4352 куда ядра. За сравнение 1080 Ti има 3584. Може да видите и няколко от другите спецификации. Виждате Founders Edition е даден като действителен продукт с малко по-завишени спецификации в сравнение с референтната карта. Имаме базова частота от 1350 МГц, и бустова частота от 1635 МГц, което е малко повече от референтната карта чието бустов режим стига до 1545 МГц. Интересно е да се погледна паметта, имаме 11 ГБ, също като при 1080 Ti, но тук за разлика от нея, тя е GDDR6, а не 5, което води до увеличение на скоростта от 14 ГБ за секунда в сравнение с 11 при 1080 Ti. Също така е увеличение обемът на шината на паметта, като тя вече поддържа поток от 616 гигабайта за секунда, сравнение с 484 при 1080 Ti. Иначе интерфейсът на паметта е 352 битов, също като при 1080 Ti. Логично 2080 и 2070 имат малко по-занижени спецификации в сравнение с топ модела 2080 Ti. Няма да ги изреждаме едно по едно, може да ги видите на екрана. Но ще се спра на нещо важно и това са обявените цени за приордер. Разбира се, това са цени за щатите и то за Founders Edition-ите на NVIDIA. Все още е рано да се каже колко ще струват картите, когато ударят българския пазар хора и когато другите производители се включат в надпреварата. Но нека видим, 2080 Ti Founders Edition може да го приордернете за 1200 долара както може да видите на официалния сайт на NVIDIA. 2080-ката идва за 800 долара и 2070-ката ще се предлага за 600 долара, но виждате тук са сложени бутонът Извести ме, тъй като все още няма обявена дата за премиера на тази карта. Ей така хора, това беше най-важното, което трябва да знаем за предстоящото ново поколение карти на NVIDIA. В обобщение то предлага новата технология Ray Tracing, затова серията започва с трите букви RTX, а не GTX. Второ, Nvidia се впускав в преврата с останите производители, показвайки конкурентен дизайн на Founders Edition-а, видеокартите с оверклокнати частоти и охлаждане с двоен вентилатор. И трето, новата архитектура Turing предлага очаквани подобрения в сравнение с Pascal, като увеличава броя на куда ядрата, увеличава частотите, по-бърза памет и така нататък. Ами хора, това беше моето видео. Надявам се то да ви е харесало и да е било полезно за вас. Ако е така, знаете както винаги ударете един палец нагоре. Не забравяйте да се сабскрайбнете към канала, да чукнете камбанката за известията. Също така, нека не забравяме да благодарим на моите партньори от Young Computers, които ми помагат да правят тези видеа. И също така, ако искате да ме следите как играя, може да го правите в моят геймерски YouTube канал и в Twitch канала ми. Това беше всичко от мен за сега, хора. Ще се видим скоро с следващото хардуерно видео. Това беше всичко от мен за сега. Чао!